емисията ще видите. Пожарът край Банево отново избухна, горят над 300 декара борова гора. Бургас е домакин на открита дискусия за чистотата на Черно море. Ветроходният кораб на Greenpeace акостира в бургаското пристанище. Пожарът край изворище отново се разгоря, след като всички мислехме, че овладяни е потушен. Тази сутрин около 9 часа жителите на Банево са забелязали огън и дим край Брястовец, а след обяд пламъците са се прехвърлили и към къщите на Банево. Пожарни автомобили, всички сили на пожарна безопасност, както и хеликоптер, специално изпратен за да залива с вода пламъците, се борят с огъня, но за сега без особен успех. Гъстия дим и пламъците се виждат още от магистралата за София. От другата страна огънят е стигнал до стария път за Слънчев бряг. Пламъците пълзят към къщите на хората от Банево, които тревожно наблюдават опитите на пожарникарите да овладеят стихията. Вижте, днеска идвам тук. Бяха само отзад боира. Гореше ли? Да, гори. Отзад. А тук няма нищо. Пожарните много пъти идват. Ама не можали да открият и цялото отзад. Идва тук в Банево. Страхувате ли се? Не. Куда е такова? На късмет. Вие тук ли живеете? Тук. Е, тук насреща живеем. И то от няколко дни гори? Ами от 2-3 дена. От 2 дена горя. И то днеска от 11 часа ли пак почва да наса? Или някакви, или... Вие отскатали сте, отскатали сте. Не сме, не сме. От какво казвате? Или овчарите, или трудище някакви. Не може да е това нещо. Защото от оня ден беше оттатък, от изворщите. До тук беше, угасна. Днеска видях отзад боира. Отзад гори и пожарите идват, но сигурно не могат да открият. Не могат да идат там, бе. Да, и тук вече е дошло тук. А кой пали? Кой пали? Аз тъй съм нямам, никой не знам. Ама аз съм нямам да не е овчар. Не можаха да го потушат, то с огън сигурно. Ще би черта дежури, няма нещо да направи. Усилията на пожарникарите са насочени да преградят пътя на огъня към бургаския квартал. По-младите са готови да се включат в гасенето, ако се наложи, но все пак се надяват пожарникарите да се справят. Да ви питам, миналата година имаше ли толкова много пожари? Ами, миналата година не, ама по-миналата и по-по-миналата. То според мен така умишлено го паля това нещо. Кой? Не мога да кажа кой. Нямам си на представа. Най-вероятно умишлено. Според мен поне, от моя гледна точка, но не можем да кажем със сигурност. Хванати, наказани до сега? Не, няма. Няма още. Сега мислиш, ще го спрат пожара до тук? Ами, така мисля поне. Тоест, че ако се разберат от работа, ще го спрат. Ако ли не, ще тръгне по-насам. И така. Страхувате ли си към къщите да не тръгне? Не, няма какво се страхуваме. Ако тръгнеш и ние ще правим каквото можем, ще се борим, да. Вече от няколко дни пожарникарите непрекъснато наблюдават огромната територия, засегната от пожарите, и постоянно са в неравна битка с огъня. Докато сега се опитват да спрат настъплението му към къщите на хората, няколко големи нови огнища избухват нагоре в Боровата гора и тръгват по хълма. Към момента се съобщава за около 300 декара Борова гора, засегнати от небивалия пожар, който най-вероятно няма да бъде напълно овладян скоро. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал, но аз съм Наталия Ведисян. Бургас е домакин на открита дискусия на тема за по-чист морски туризъм. Министърът на туризма Николина Ангелкова отчете за пореден път ръст на туризма и значението му за нашата икономика. От януари до юни имаме над 3,3 милиона чуждестранни туристи, което прави около 8% ръст. По време на дискусията министърът обърна внимание, че морският туризъм формира повече от 70% от приходите от туризъм на годишна база в страната. Цифрите показват колко е важен туризма и колко са важни мерките, които трябва да се вземат от местните власти, бизнеса, правителството и Народното събрание, за да може да се гарантира устойчивост и по-високо качество, допълни министърът. Мога да ви уверя, че
Министерството на туризма и аз лично ще продължим стриктно да следим спазват ли се изискванията на закона по отношение на стопанисването на морските плажове и там, където има нарушения, стриктно и безкомпромисно ще бъде прилаган закона. Включително тази година се натъкнахме на различен тип нарушения в сравнение с миналата година, свързани с използване на плажовете нерегламентирано, с функциониране на нерегламентирано на заведения на територията на морските плажове, както и поставяне на плажни принадлежности. И вече имаме случаи, в които сме сезирали прокуратурата предвид извършваните незаконосъобразни действия от трети лица. А в заключение бих искала да ви уверя, че както аз, така и цялото министерство сме на разположение както на местните власти, така и на бизнеса, защото е много важно всички заедно да вървим в една посока, особено по една толкова важна тема, каквато е развитието на устойчивия туризъм в България. Това лято инспекторите се натъкват и на много иновативни нарушения. На плажа в село Лозенец предстои да се прекрати договора по взаимно съгласие с наемателя. Там е установено разминаване на кадастралните карти и предстои ново заснемане. Забранено изграждането на заведения, предстои да се прекрати договора от 1 октомври. На плаж Обзор мотела също има ситуация, в която предишни наематели не дават възможност на новоизбраните да стъпят в правата си. Сигнализирана е прокуратурата. Във връзка с проверки на южния плаж Несебра относно дюните, Ангелкова увери, че дюните са защитени. Изисква се задължително, съгласно закона за защитените територия и околната среда, концесионерите да поставят табели, че дюните са защитена зона. Световно известният ветроходен кораб Rainbow Warrior на екоорганизацията Greenpeace акостира в бургаски води. Уникалният плавателен съд ще остане на пристанищата в Бургас и Варна, като в дните на престоя си в двата града, съответно на 5 и 6 и на 12 и 13 август, ще бъде отворен за посетители. Визитата му у нас е свързана основно с кампанията на екологичните организации Greenpeace и за земята свободни от пластмаса, която цели намаляване на замърсяването с пластмаси във водните басейни. Rainbow Warrior е трето поколение кораб на Greenpeace, като неговият първи предшественик е потопен от бомбен взрив през 1985 година и е участвал в редица акции, някои от които спиране на ядрени тестове в Тихия океан, блокиране на въглищни пристанища и залавяне на бракониери, които извършват унищожителен риболов. Новият ветроход на Greenpeace, който гостува у нас, е започнал в корабостроителница в Полша и завършен в Бремен, Германия през 2011 година е пуснат на вода в пристанището в Хамбург. Rainbow Warrior плава основно на вятър и може да издържа много повече от традиционните мачти за същия тип кораби. Еко-корабът плава по океани и морето от 2011 година. 16-членният екипаж, начало с капитана, холандката Хети Хинън, са се натъквали на какви ли не гледки в морето и ситуации на брега. Спомням си, че преди 30 години плавах в Атлантическия океан на борда на един друг ветроход, по-малко този. Спомням си как събрахме буклука, който имахме на кораба и го в специален контейнер го изхвърлихме в Капо Верде на сушата. Но след това бяхме шокирани, защото гледахме как този контейнер с буклук бива изблъскван към брега и изхвърлян във водата, в океана. Това беше преди 30 години. Но все още изглежда, че не сме се научили достатъчно, защото на година 8 милиона тона буклук бива изхвърлян в световния океан. Освен своята национална информационна инициатива, на кораба ще бъде осъществена научна изследователска дейност в Черно море, която ще бъде реализирана съвместно с учени от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания и Института по океанология към БАН. Високотехнологичното оборудване на Rainbow Warrior ще позволи да се направят изследвания за натрупването на отпадъци и наличието на мрежи в защитени зони, както и ще се проучи състоянието на екосистемите у нас.
Утре на морска гара, по време на отворените врати на ветроходния кораб, ще бъдат разположени павилиони с работилници, в които всички ще могат да се научат да изработват различни красиви предмети от пластмасови или екологични материали, както и да получат най-различна полезна информация за кампанията. В понеделник кампанията продължава с кръгла маса за местните власти на тема Черноморие без пластмаса. Фирмите по Черноморието са станали три пъти по-дисциплинирани, отчитат от НАП. Данъчните нарушения по Южното Черноморие през юни и юли са три пъти по-малко в сравнение с установените през същите два месеца на миналата година, а оборотите на търговските обекти отбелязват сериозен ръст. В Бургас, конкретно за месец юни, най-висок ръст на оборота, близо 50%, показват в Несебър и Синеморец. Сериозен ръст бележат и в Царево и Свети Влас, както и в Приморско, Созопол и Черноморец. В най-големия черноморски курорт в България, Слънчев бряг, оборотите са съотносими с миналогодишните, като ръстът е по-малък. Оборотите на обектите в областния център Бургас са нараснали повече, с осезаемите 9%. В сравнение с юни миналото лято. Данъчните в Бургас коментираха резултатите от анализа на оборотите като знак за ефективност на контролните действия и доброволно спазване на данъчните осигурителни закони от страна на задължените лица. Бургасбус пусна в експлоатация за един месец чисто нов малък автобус, който ще обслужва една от градските линии. Микробусът е предоставен от известна фирма-производител, която се надява Бургас да закупува нови автобуси за нуждите на градския си транспорт. Общинското предприятие обаче получава и други атрактивни оферти. Ако харесат някоя от тях, те трябва да я поставят на обсъждане в местния парламент. Това съобщи и директорът на Бургасбус, инженер Петко Драгнев. Малкият автобус е изключително практичен и удобен и фирмата го е предоставила на общинското предприятие за един месец, за да бъдат преценени качествата му. Предоставиха на Бургасбус безвъзмездно в рамките на един месец да тестваме този нов автобус, който виждате от маломестните. От утре ще пътува по линия номер 9, която свързва комплекс Медния рудник с комплекс Славейков и минава през центъра на гръб по улица Христо Ботев. Идеята е да се убедим в техните експлоатационни качества и когато решим да закупуваме нови превозни средства, да имаме яснота в каква посока се движи пазара. Автобусът е дизелов и е препоръчан като с много нисък разход на гориво. Отговаря на всички съвременни изисквания, има климатизация, ниско подов е, има възможност за превоз на хора с проблеми с придвижването, така че отговаря на всички изисквания съвременни в Европейския съюз. Колко местен, с какво гориво нещо? Автобусът е 37 места с първостоящи. Дизелово е горивото, Евро 6 му е екологичната норма, така че и не замърсява околната среда. В понеделник общинско предприятие Бургасбус ще представи и друго интересно предложение от голяма фирма производител на автобуси. Предимството е, че автобусът е напълно на електрически батерии и никакво друго гориво. Той е изключително икономичен и екологичен. Производителите го предоставят за тест за по-кратък срок от една седмица. Програмата за безплатно саниране на жилищните сгради към момента е спряна. Това потвърди заместник-кметът на Бургас по строителството Чанка Коралска. По-рано бе съобщено, че в началото на юли регионалният министър Николай Ненков е изпратил писмо със заповед до всички кметове в страната. Причината е, че дадените първоначално 2 милиарда лева за саниране вече са изчерпани, а нов транш за удължаване на програмата не е отпуснат. Спирането на програмата за енергийна ефективност се отнася за тези сгради, чиито жителите първо са направили или смятат да правят сдружения на собствениците и още не са подали документи в общините. Те няма да бъдат приемани. Няма проблем за вече одобрените за саниране сгради, за които има сключени договори. Те със сигурност ще бъдат ремонтирани, съобщи Чанка Коралска.
Не е ясно обаче положението с тези блокове, които вече са подали документи в общината и те са входирани в Българска банка за развитие в списъка за саниране. Няма обявени обществени поръчки за избор на фирми, които да извършат строително-ремонтните дейности за тези сгради. По думите на Коралска, само в Бургас висящи остават около 100 блока. Заместник-кметът съобщи още, че не може да каже какво ще се случи с тези сгради, които са във втора фаза на програмата, чака се решение на Министерството за тях. Неясно е дотолкова, доколкото е неизвестно кога ще стартира процесът по сключване на договори за финансиране с банката. Тя допълни, че всеки ден очакват решение на Министерството на регионалното развитие и благоустройството за тези случаи. Един от основните акценти в предизборната програма на ГЕРБ беше обещанието, че програмата за енергийна ефективност ще продължи, като санирането ще обхване дори еднофамилните жилищни сгради. В нощта на 7 срещу 8 август тази година от по-голямата част от Европа, Азия, Африка, Австралия и отделни части от Антарктика ще може да се наблюдава частично лунно затъмнение. То ще се вижда в половината свят, включително и в България. Лунното затъмнение ще бъде видимо от България веднага след изгрева на Луната, в 20 часа и 29 минути за София. Отначало ще се наблюдава трудно, много ниско над източния хоризонт. На тази дата Слънцето залязва в 20 часа и 39 минути за София, т.е. малко след изгрева на частично затъмнената Луна. Земната сянка ще настъпва в южната, видимо долната част на лунния диск. Максималната фаза на явлението ще бъде в 21 часа и 20 минути българско време, когато ще бъде затъмнена повече от една четвърт от Луната по диаметър. За наблюдател от България, Луната ще бъде на височина едва 7 градуса над югоизточния хоризонт, поради което желаещите да наблюдават явлението трябва да изберат място с нисък хоризонт в посока югоизток. Краят на затъмнението от земната сянка ще настъпи в 22 часа 18 минути, а Луната ще излезе от земната полусянка. От днес до 15 септември в експоцентър Флора гостува изложба на 27 вида папагали. Впечатляващите птици могат да бъдат видени в часовете от 9 до 12 и от 16 до 22 часа. Видовите папагали са от 3 континента. Самата изложба е една от най-големите на екзотични птици в Източна Европа. Организаторите разкриват, че посетителите ще имат възможността да видят наживо хиацинтовата ара, най-големият папагал в света. За екзотичността на изложбата допринася и фактът, че много от птиците няма да са в клетки, а свободно пуснати. Организаторите ще предоставят възможността на всички посетители да се снимат за спомен с тях. Изключителни изпълнители ни очакват и на продължаващите концерти от летния фестивал джаз в Бургас, който продължава и тази вечер. Група James and Black, Брус Джеймс – вокал, Бела Блек – вокал, Людмил Крумов – китара, Евден Димитров – бас китара, Никола Горялов – барабани, както и Теодоси Спасов – трио, ще имаме удоволствието да гледаме на Експоцентър Флора тази вечер с начало 20 часа. За финал ви предлагаме атмосфера от поредното издание на Националния фестивал на ролерите Стрийт Бургас. Виртуозни изпълнения допринесоха на ваканционното лято настроение в града, препълнен с туристи в разгара на сезона. Фестът започна с атрактивна обиколка на морската градина с ролери, скейтборди, лонгборди и велосипеди. Бургас е равен град, което го прави подходящ не само за велосипеди, но и за ролери и скейтборд. Тази стрийт култура от години е позната при нас, а пред Пантеона се състоя и националният фестивал на ролерите Стрийт Бургас. Ролфестът е с продължителност 2 дни и е изпълнен с много игри и занимания в 3 направления – ролери, скейтборд и стрийт танци. Предвидени са състезания с ролери за деца, крос-кънтри, състезания за възрастни, различни демонстрации. Фестивалът се организира от Община Бургас и Сдружение Ролер Клуб България. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна събутна вечер.